Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Въпрос на Димитър Кожухаров, който се интересува от системата на гранажното задвижване в двигателите от Формула 1. Чуваме двигателя на Ферари в автомобила на Хаас, който има тестов ден днес на пистата в Барселона. Двигателите в модерната Формула 1 са с зъбни колела, които прехвърлят усилието към разпределителните валове, най-общо казано. Гранажните ремъци са нещо от миналото, както и много останали други системи, които отдавна не се използват. Просто в различните конфигурации се използват различен тип връзка между разпределителните валове и общото задвижване на автомобила. Така бих могъл да отговоря на този въпрос. Благодаря за него. Ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.